Здравейте, приятели! Днес отново сме в гората и затова вчера решихме, че е крайно време вече да закупим хамаки за Петя, тъй като ние деляхме един хамак и в повече случаи аз бях на постелката на земята, а тя беше на хамака или обратното, когато сме заедно в гората. Отидахме в Декатлон да потърсим от техните единични хамаци, но за жалост те бяха свършили. Но оказа се, че намерихме нещо, което аз търся от 2 години. А това са двуместните хамаци на марката Кечуа, които аз наистина чакаля от около 2 години и се опитам да си купя, но никога нямаха в наличност. Предният цвят беше тъмно-червен, може би бордо, а сега, доколкото видях, са ги пуснали в този нов кафеникав цвят. Нека да разгледаме характеристиките на хамака, преди да го качим на някое дърво. Ето така изглежда хамакът. Той си идва в тази чантичка, която в двата края е с кукички, за да можете да си я укачите за раницата, ако искате. Примерно аз така го носих. Моделът на хамакът е комфорт. Той тежи малко над 1 кг, 1090 грама и включва вътре карабинери и връзки, за да го закачите на дърво. Максималното разстояние между дърветата, което може да имате за окачване на хамака, е 6 метра, като той е подходящ за хора с височина до 2 метра и има товароносимост до 220 кг. Също така 2 години гаранция, която предлагат от Декатлон. Нека да отворим сега чантичката и да видим какво всъщност включва целият комплект. Тя се отваря, ето така, горе-долу, около 1/3 от чантичката се отваря и можете лесно да изтеглите, за да извадите хамака. Вътре, както виждате, са двете връзки, които са за закачане на хамака на дърво. Ето, само да ги разплета, защото аз още не съм отварял комплекта и не съм правил това. Ето така изглеждат връзките, те са от дебел материал. Като завършват с въже, което на няколко места има завързани възли, за да можете да си настроите точно разстоянието от едното дърво до другото. По принцип аз не съм много голям фен на тези връзки, особено тъй като тежа повече, предпочитам да използвам по-дебели връзки, за да не наранявам дървото, когато използвам хамакът. Но тези всъщност, доколкото виждам, не са много по-тесни от моите връзки. Те са около 2 пръста дебели, така че може би ще свършат добра работа. Ето как изглеждат отвътре и карабинерите, които са включени в хамака. Те са най-обикновени карабинерчета, които се надяваме, че носят до килограмите, които е упоменато на опаковката, че те могат да носят, или поне, че могат да носят моите 110 кг. Сега нека намерим 2 подходящи дървета и да закачим хамака на тях. Ето ги връзките, отново може да ги видите отблизо. Те са доста добре тройно почити, за да не се скъсат случайно. И въжето просто е прехвърлено през тях, ето тук. Ще използвам тези 2 дървета. Проверих внимателно, подсигурих се, че няма уидълмейкъри. Това е много важно, когато си разпънете хамака, палатката или просто сядате някъде да си отдъхнете, подсигурете се, че няма сухи клони над главата ви. Горе-долу на тази височина ще сложа едната връзка. Като ми се струва, че ще ми стигне идеално разстоянието между двете дървета. Тъй като сме окачили хамака на Петя на това дърво, аз ще използвам по-дебелото. Нека да видим дали връзката ще ми стигне и ще бъде достатъчно за целта. Да, колкото виждам, връзката ще стигне, но може би наистина ще е по-добре да ги сменя, взема от този тип връзки, които са доста здрави и имат през 7-8 см направени дупки, за да може да закачате хамак и да го наместите добре. Тези връзки са много по-добри. Това не трябваше да се случва, да го събарам на земята. Да видим сега. Закачаме карабинера тук. Като гледам, дърветата са идеални. Може би една идея твърде наблизичко. Хамака е доста голям. От външната страна има и джоб, в който може да си приберете нещата. И, добре. Трябва може би да вдигна краката. Една идея по-нависоко, тъй като
главата ми е вдигната доста на високо в момента. Така че ще го вдигна. После ще го наместя. Нека да видим всъщност колко ще увисне хамакът. Майко, този хамак е огромен! О, честно казвам, този хамак наистина е двуместен. Мога преспокойно да взема малки и да легне тук при мен. Добре, чеки. Ева и сега. В принцип обичам да легна по диагонал. Да. Определено съм доволен, тъй като тези хамаци наистина ги издирвам от 2 години, откакто видях един в морската. Не че единичният хамак не ми харесва, но тъй като той е маркиран да носи само до 100 кг, аз тежа малко над това, реших да не рискувам. Особено, примерно, ако съм с оборудване, трябва да закача раниците отзад на въжета, така че затова търсих тези двое информации. Приятничък се усеща материалът, добре почите тук в края хамака, обаче наистина е огромен. Определено, може би, бих го закачил на малко по-голямо разстояние, за да може малко по-хубаво да се опъне хамакът. Да, сега остава само да го пробваме и някоя вечер за спане как е, но за сега като гледам, не бих имал абсолютно никакви проблеми да направя това. Толкова се опъна така. Мога спокойно да се върти в хамакът. Обаче наистина огромен, не го очаквах. Е така, поне и Алекс ще бъде щастлив и ще може и той да ляга на хамака с мене. Не че на стария хамак не можеше, но просто нямаше достатъчно място и той трябваше да ми легне отгоре на гърдите. А сега би имал възможност да легне до мен. Това е за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е полезно. Ще видим хамакът как ще се държи. И ще ви апдейтвам, ако случайно стигнем до това и да приспя една вечер в гората, да видим какво е било цялостното изживяване с този хамак. Чао и до нови срещи!